Ивани, притвествани по слава на епохалното дело на светите братя Кирил и Методий. Най-големият ден на Майка България, пресветъл ден, празник народен, който с огнена нишка свързва миналото ни с настоящето и, разбира се, бъдещето. И ни нарежда сред най-големите създатели на онова велико творение на човешкия дух, човеколюбието. Празник е, просветители наши, празнувайте, учители на България, този свят ден е ваш. 24 май е ден на нашата дълбока признателност към безсмъртното дело на славянските първоучители, техните сладобници, празник на нашето любословие, извор на нашето родолюбие. Той е ден на днешната ни книжовност, просвета, наука и култура. Той е духовен мост към грядущото, по който ще минава всяко покорение, докато я има България. Уважаеми дами и господа, позволете ми да дам думата на госпожа Сотирова, съместник кмет на община Стара Загора, която ще ви приветства от името на кмета на община Стара Загора. Уважаеми дами и господа, уважаеми ученици, уважаеми родители, уважаеми господин Христов, госпожо Бородлиева, господин Петров, добре дошли! Позволете ми да ви приветствам от името на кмета на община Стара Загора. Един от най-светлите празници за българския народ е денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Пред делото на солонските брати се прекланя светът, а пред делото и неуморният труд на учителя се прекланяме ние, общинското ръководство на община Стара Загора. Празникът на светите братя е повод да ви поздравя и за свидетелствам уважение към вас, учителите, които с любов и грижа разтваряте не само вратите на детската градина, не само безкрайните хоризонти на знанието и духовността, но вие разтваряте най-важно сърцата си. Учителите, които с вдъхновение, постоянство и упоритост съхранявате и предавате знанията и духовността на поколение и поколение последователи. Училището е стожерът на националната ни идентичност, гаранция за успеха и бъдещето на България и на нашия град. Скъпи ученици, вие сте силата, енергията, надеждата за успеха и просперитета на България и на Стара Загора. Пожелавам ви смели мечти, да растете знаещи и можещи, да имате увереност в способностите и самочувствие да се състезавате и се измервате с европейските си връстници. На всички вас, които работите за българската просвета и култура, желая най-голямата награда, желая удовлетворение от постигнатото и признателност на обществото. От името на кмета на община Стара Загора и лично от мое име пожелавам здраве, вдъхновение и честит празник. Уважаеми съграждани, просветители, родители, всеки празник е повод за разсветка, повод да отличим тези, които са се представили най-добре, които са завоювали най-големите успехи през този период. По случай 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост, на основание на редбата за отличията и наградите на община Стара Загора, Общински съвет присъжда наградата Анастасия Тошева за високи постижения в развитието на образователното дело. Колективната награда Анастасия Тошева за 2013 година, състояща се от плакет и парична награда в размер на 1000 лева, с тази награда е удостоен педагогическият колектив на 4-то основно училище Кирил Христов.
Четвърто основно училище Кирил Христов присъства в образователната система на Стара Загора като училище с традиции. Мой поглед насочен към бъдещето. В новата учебна сграда училището реализира свой проект, чрез който във всички класни стаи и кабинети монтира дигитална техника за преподаване с използване на електронни учебници. Четвърто основно училище Кирил Христов е учебна база за практика на студентите от педагогическия факултет при Тракийския университет. Училището работи активно по международни и национални проекти, програми и кампании. Радващи са постигнатите резултати и успехите на учениците от четвърто основно училище при провеждане на външното оценяване. Ежегодни носители на престижни награди са ученическият хор на Кирил Христов и спортистите на училището. Училището работи успешно с културните институции в нашия град и участва активно във всички инициативи и чествания, организирани от община Стара Загора. Господин Балъкчиев, заповядайте при мен. Наградата се получи господин Балъкчиев, директор на четвърто основно училище. Наградата се връчи господин Кирил Христов, председател на Общински съвет Стара Загора. Изпълняват Той е велик, музика Денис Джърнингър.